Výskum probiotík a mikrobiomu v posledných rokoch nabral na intenzite. Rastie počet vykonaných štúdií i vedeckých článkov o dôležitosti udržiavania rovnováhy v črevnej mikrobiote. Doktorka Daniela Petrová sa celý svoj život venuje výskumu najprospešnejšej probiotickej baktérie Lactobacillus bulgaricus, ktorá sa nachádza iba na území Bulharska. Tomuto národnému pokladu, ako ho Bulhári nazývajú, sa tým doktorky Daniely Petrovej a profesora Nikolu Alexandrova venuje neuveriteľných 50 rokov. Dobrý deň, pani doktorka, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Celý svoj výskum ste zasvetili probiotickej baktérie Lactobacillus bulgaricus a za túto dobu ste vykonali niekoľko desiatok významných štúdií. Prečo sú vlastne probiotika také dôležité pre ľudský организmus? Според определението на Световната организация по селско стопанство и прехрана, пробиотиците са живи микроорганизми, които приети в достатъчно количество оказват благотворни ефекти върху човешкия организъм. Това е модерното определение за пробиотиците, но те са познати на човечеството от хиляди години. Основното действие на пробиотиците е върху стомашно-чревния тракт и по-точно стомаха, червата и дебелото черво, откъдето още древните учени казват, че започват повечето заболявания. Например, в египетските пирамиди, при погребането на фараоните, 4 важни органа, които се вадят при балсамация и всеки орган се пази от отделна богиня. Това са стомах, черва, черен дроб и дебело черво. Така че тези органи са най-важни за определяне здравето и настроението на човешкия организъм и на човека. Защо? Защото пробиотиците действат на ниво дебело черво и като подобрят функцията на дебелото черво, се подобрява функцията на целия организъм, тъй като човек може да резорбира по-добре приеманите с храната витамини, минерали, които оказват благотворно влияние върху нервната система на човека и така модерните за съвремието, за стреса, депресии, стрес и други психични нарушения направо, да си го кажем. С пробиотиците, тъй като са познати от хиляди години, по презумпция не може към тях да се създава резистентност. Така ние употребяваме всеки ден бира, която е ферментирала храна с пробиотик. Употребяваме маслини, където също има ферментация, което е пробиотик. И към тях не можем да създадем резистентност. През първите писмени сведения на съвременната наука са в началото на 20 век от носителя на Нобелова награда Илия Мечников, който пише, че дългият живот на българските селяни при посещението си в земите около Черно море се дължи на употребата на пробиотик, който се съдържа специфична бактерия, който се съдържа в българското кисело мляко. И малко по-късно така доктор Стамен Григоров изолира от българското кисело мляко, мога да кажа, първия модерен и същевременно най-стар пробиотик в света Lactobacillus bulgaricus. Ako si teda môžeme vybrať správne probiotika? Alebo teda s čím by sa možno nemali комбиновать? Ето показваме как може да употребите пробиотик. Пробиотиците са две форми. Едните са като функционални храни на прах. Вкусно е, не се притеснявайте, няма химични вещества. Изцяло натурално е, няма добавени захари. Слагаме си пробиотика. Така, разбъркваме с течност, най-добре е с вода, може с мляко, с сок от плодове различни. Много е важно да не е много гореща течността, максимум с температурата на тялото, заповядайте, опитайте. Да е с температурата на тялото, за да не убием живите микроорганизми. Другото важно е да го приемаме на гладно. Най-добре е сутрин на гладно, когато са празни стомаха и черлата. Опитайте. Можна да опитайте. Когато са празни стомаха и червата, за да може пробиотика да стигне максимално бързо до дебелото черво. Вкусно ли?
Je to dobré. Глътка здраве. Je to zdravé. Глътка здраве. Всички пробиотици действат на ниво дебело черво. Така че те трябва да се залепят за стената на дебелото черво и тогава да упражнят полезните си ефекти. Ако нашия стомах е пълен или ние преработваме храна в тънките черва, пробиотика не може да стигне до дебелото черво, той се размества с храната и ние го изхвърляме. Разбира се, това е безвредно, но не можем да използваме полезните ефекти на пробиотика. По отношение на това как да си изберем пробиотик, бих посъветвала вашите зрители на първо място четете етикета. Четете етикета на това, което ще купите от аптека или от биомагазин и няколко основни неща би трябвало да ви направят впечатление. Ако на етикета пробиотичния щам е с букви и цифри отзад, това означава, че този щам е регистриран, официален непроизводствен щам и най-вероятно върху него има направени клинични експериментални проучвания, ако има цифри или букви отзад. Второто, погледнете дали са нанесени сертификатите за безопасност по отношение на пробиотиците, тъй като в момента има бурно развитие на науката и на производството в тази област, в тази индустрия и така бързат някои компании да пуснат на пазара пробиотици, които не са достатъчно изпитани. На първо място щамовете трябва да се изпитват за ГРАС сертификат, т.е. сертификат за безопасност, тъй като новооткритите щамове не винаги са безопасни. Само Lactobacillus bulgaricus, всички щамове Lactobacillus bulgaricus са признати за безопасни, така наречения дядовски статус на базата на хилядолетната употреба на българско кисело мляко и Lactobacillus bulgaricus. След като ако има нанесени цифри и букви на щамовете, означава, че щамът е изследван най-вече по отношение на безопасността. След това погледнете дали на етикета колегите производители са написали щамът е експериментално проучен, клинично проучен. Погледнете страницата на компанията производител, проверете на интернет страницата дали са нанесени клинични експериментални проучвания. Погледнете дали пише коя генерация е пробиотика, защото това е много важно по отношение на оказване на полезните му ефекти. 4 генерации има пробиотици. Първа генерация това са стартерни култури, закваски. Те се съхраняват на минусови температури и не оживяват на рафта в магазина. Вие ги приемате, това е безопасно, но няма да има никакъв ефект. Втора генерация с една обвивка, трета генерация с 2 обвивки, най-често синтетични, и четвърта генерация с естествени протеини и мукополизахариди. Нашите продукти Lactera са с четвърта, ако мога да кажа, четвърта прим генерация, тъй като естествената обвивка, която се получава по време на технологичния процес, се състои от естествените белтъци на млякото, което те са разградили до аминокиселини, от полиненаситени масни киселини и от захари. Така се получава едно пълто върху Lactobacillus bulgaricus, който го закарва жив до дебелото черво и, както казахме преди малко, той се прилепва за стената на червото и започва да действа. Okrem toho, že sme to videli teda aj vizuálne, ja by som sa chcela spýtať teda, v čom sa líšia tieto vaše probiotika od takých tých bežných, ktoré sú dostupné na trhu? Ние работим, както и вие споменахте в началото, професор Никола Александров работи вече около 50 години, от 86-та година. Много горе толкова. Той създава първите български космически храни на базата на щам Lactobacillus bulgaricus. Тук бих искала да вметна, че щамовете на
не само на този вид, и на другите видови микроорганизми са различни, както се различаваме ние хората. Ние сме различни по външен вид, умствени способности, физически способности и така се различават и щамовете Lactobacillus bulgaricus. В началото сме работили, той е работил с други щамове на Bulgaricus пак, но през 2011 година ние успяхме да изолираме първия в света щам Lactobacillus bulgaricus DWT1 от вода, изворна вода в България, от извор в Стара планина. Смесихме мляко с тази вода и се получи йогурт. И от него изолирахме този и още 7 щама от воден произход. И разбира се, след това започнахме да правим клинични, експериментални проучвания, регистрирахме го тук, между другото при вашите съседи чехите, за което искам да благодаря за професионализма на колегите от Масарик университет в Бърно. Те ни пазят щама и паспорта. Успяхме да направим патент на продукта и на метода за производство в Съединените щати. Така да не се случи като хвалба, но това е единствения патент в областта на биотехнологиите, американски патент в Юго-Источна Европа. Американски патент, биотехнологичен. И този щам е изключително мощен по няколко причини, които са абсолютно логични, защото той живее в тази изворна вода при постоянно променящи се природни условия, летен сезон, зимен сезон и трябва да се бори, за да оцелява в тази трудна, бих казала за него, околна среда. И от друга страна, след това по време на биотехнологичния процес на производство, това, което казах, ние като го увием с това пълтенце и го закарваме жив до дебелото черво. Тук вече ефектите, тъй като закарали сме го, но ние трябва да докажем и неговите клинични ефекти върху здравето, за човешкия организъм. Vedeli by ste popísať, aké výskumy presne ste robili, aby ste dokázali užitočné účinky vašich probiotík? Веднага след като регистрирахме щама, нас активно ни потърси професор Айк от Департамента по ядрена енергетика на Индия, биологичен факултет, и започна да изследва щама по 6 различни начина, като доказа неговия антитуморен ефект, антираков ефект. Той доказа, че точно с този щам Bulgaricus реполяризира макрофагите M2 в M1. M1 макрофагите са основните представители на вродения имунитет, като клетки на вродения имунитет, които се борят с новопоявили се ракови клетки в организма. След 15 годишна възраст всеки човек започва да образува ракови клетки, за съжаление. И ако при нас имунитета, вродения имунитет е наред, ние произвеждаме достатъчно M1 макрофаги, тези макрофаги се справят с туморните клетки. Ако нашия имунитет е увреден, което става най-често при дисбиоза в дебелото черво, ние не можем да се справим с туморните клетки и се получава туморно образование. Още учителят Дънов казва, че всички болести започват от червата, от лошата функция или нарушената функция на дебелото черво. В това отношение Lactobacillus bulgaricus DWT1 от воден произход е изключително мощен. Той овладява дисбиозата и унищожава патогенните бактерии. Много агресивен боец е, но за щастие той работи в наша полза. В началото мисля, че споменах за функцията на дебелото черво и връзката и с депресиите. След като с лактера ние оздравим нашето дебело черво и овладеем дисбактериозата, то започва да функционира нормално и резорбира най-вече важни за нервната система витамини и минерали от група Б и минералите селен, цинк, които имат пряко значение не само за имунитета, но и за централната нервна система. Така че освен по-здрави, ние ставаме и по-щастливи с лактера.
A existuje možnosť, kedy jednotlivec nemôže užívať probiotika vôbec, например, kvôli nejakej chorobe? Аз не съм чувала така противопоказания за заболяване и противопоказан пробиотик, тъй като пробиотиците действат на ниво дебело-чрево, но те регулират изцяло метаболизма в човешкия организъм и ние имаме изследвания за лактера, че действа на метаболитен синдром, тези модерните заболявания, наднормено тегло. В момента работим с пост-ковиден синдром, стрес, депресия. Просто не съм и чел в научните среди, че пробиотиците не могат да се приемат при някакво заболяване. Има специфични неща, които са свързани с средата на пробиотиците. Ние живеем в момента във век на алергии. И ако вие, например, имате алергия към краве мляко, както е алергия към краве мляко, както е този пробиотик. Тук лактобацилус булгарикус от воден произход е размножен на краве мляко. Вие не може да приемате този пробиотик. Но затова пък ние сме разработили пробиотик на козе мляко. Към козето мляко, аз съм токсиколог и алерголог, до сега доста пациенти, не сме регистрирали алергия към козе мляко, и козето мляко е най-близко до майчината кърма и е много подходящо и за малки деца и възрастни хора, дори без да имат алергия към краве мляко, така че това е едно от нещата, с които трябва да се внимава. Като казвам, че алергията се различава от интолерантността към лактозата. Интолерантността към лактозата, това е недостатъчност на един ензим, който не може да разгради млечната захар. А алергията е индивидуална реакция, свръхчувствителност на имунната система към безвредно по принцип вещество и в този аспект лактобацилус булгарикус, DWT е едно от воден произход, има призната здравна претенция в Европейския съюз. Това е единствения пробиотик от всички пробиотици, който има призната здравна претенция от научната комисия към Европейския орган по безопасност на храните. Подпомага смилането на лактозата. Така че ако имате интолеранция към лактоза, не се притеснявайте да приемате този пробиотик или лактера на козе мляко. Lactobacillus bulgaricus je veľmi špecifický kmeň probiotickej baktérie a pri pokusoch vysadiť tieto probiotika aj v iných lokalitách ako Bulharsku tieto vodné kmene baktérie mutujú, strácajú schopnosť reprodukcie a z prostredia postupne miznú. Aké je vedecké vysvetlenie, že sa táto probiotická baktéria nachádza výhradne iba na území Bulharska? За съжаление не мога да ви отговоря на този въпрос научно, но той и името му булгарикус е свързано, това е единствения бактерий, който носи името на географска територия и регион. Той може да се размножава на територията, малко по-голяма територия от съвременна България, на територията на България от времето на Симеон Велики. Т.е. включва част от Сърбия, държавите, с които граничим, малко от Северна Турция, Северна Гърция, по-скоро това е бактерия на траките, на земите на траките. И много интересно, ние открихме и други щамове, не само този от воден произход, всички ги откриваме край тракийски селища. Защо не иска да се размножава в други държави, не мога да кажа. Да, верно е, мутира и престава да се размножава, затова България има изключен договор с Япония, той е междудържавен договор. Всяка седмица ние изпращаме в Япония по една такава огромна стъклена ампула с закваска и те си произвеждат от това кисело мляко, дори ни казват мистер йогурт, но последните години се обърнаха към други начини за приемане на булгарикус, тъй като в хранителните добавки, в капсулите той е в по-концентриран вид и много се интересуват от щама от воден произход. Така че се надявам в следващите години, ние продаваме в Южна Корея лактера, но в следващите години да го продаваме в Япония.
Prelomovým objavom sú výsledky klinickej štúdie, ktoré ste vykonali počas 2 pandemických rokov. Vedeli by ste priblížiť, o aké nové poznatky ide a čo presne ste zistili touto štúdiou? Вчера участвахме на международна конференция тук в Братислава за пробиотиците и изнесахме резултатите точно от това клинично проучване. Работихме по време на COVID-а с 2 университетски болници. Университетската болница в Плевен с възрастни хора, хоспитализирани, т.е. лежали в болница с COVID, и университетска болница Света Ана, там работихме с бременните. По отношение на пациентите в Плевен, обект на изследването бяха около 80 човека, разделени на 2 групи. Едната група приемаше стандартно лечение за COVID по медицински протокол, а другата група приемаше освен това стандартно лечение по протокол и пробиотик. Тази група, която приемаше пробиотика лактера, нямаме починал, нямаме интубиран, нямаме приет в реанимация човек. От другата група, за съжаление, има и починали, и приети в реанимация. Направихме мащабно изследване върху имунологията на тези пациенти и установихме, че Lactobacillus bulgaricus didavolet е едно от воден произход, модулира клетъчния имунитет. Не казвам повишава, не казвам и намалява. Модулира, защото част от клетките на клетъчния имунитет са те хелперите, които произвеждат цитокинини. Известно стана по медиите и при нас, предполагам и тук, че основната причина за смъртта на пациентите болни от COVID е цитокининовата буря. Този уникален щам от воден произход намалява те хелперите, като по този начин предотвратява развитието на цитокининова буря и смърт на пациентите и увеличава другите 2 основни видове клетки, НК клетките и те цитотоксичните лимфоцити. Много съжалявам, че трябва да се изкажа на малко по-медицински език, но няма как. Това са клетките, 3 основни на клетъчния имунитет. Той увеличава другите видове убийци, така да кажем. Те убийци, които се справят идеално с COVID вируса. И по този начин ние затворихме имунитета. Тоест, професор Палок, въпроса за имунитета и булгарикус от воден произход, тъй като професор Палок от Индия доказа, че той влияе върху вродения имунитет с макрофагите, а в Плевен, в университетската болница с COVID, ние доказахме, че влияе върху клетъчният имунитет. Това е изключително важно, тъй като този щам и лактера може да се използва за предотвратяване и лечение и на други вирусни заболявания, защото това е механизма, по който нашия организъм се справя и с другите видове вируси. Херпесни вируси, варицела, хепатити А, Б, С, какво още като вируси грип. Разбира се, най-често срещаните вируси. Разбира се, аз не изключвам стандартната медицина. Аз съм лекар по образование и винаги съветвам и моите пациенти, пък и вашите зрители, нека стандартната медицина, модерната медицина да върви ръка за ръка с хранителната терапия с лактера. Počas štúdie, ktorá je jediná na svete, ste zistili veľmi dobré výsledky probiotickej terapie u tehotných žien, ktoré mali pozitívny test na COVID-19. Ako prebiehala táto štúdia? Vedeli by ste to priblížiť? Ние използваме лактера отдавна при бременните жени за някои ефекти при нормална бременност. Примерно повишени киселини, повдигане, повръщане и така нататък, които са си стандартни симптоми на протичане на бременността. Но по време на COVID в университетска болница Света Ана в София постъпиха за около 6-месечен период 8 бременни, толкова се разболяха от COVID. Всички между 28 и 33 гестационна седмица, т.е. малко преди раждането. И тук бих искала да спомена, че бременните са особена социална категория. Те не могат да приемат много от лекарствата. При тях само някои антибиотици се прилагат, кортикостероиди не могат да се прилагат. Към терапията антибиотичната, кислорода,
залага и витамините и добавките за бременни, ние добавихме лактера в доза 35-40 грама. При лечението количеството на пробиотика има значение. Въпреки че на етикетите на лактера пише една мерителна лъжичка, това е профилактична доза, съобразена с изискванията за етикетиране в Европейския съюз, но при бременните ние приложихме доста по-висока доза, 10-15 мерителни лъжички на ден, разделени на 3 приема, и всички жени оздравяха за около една седмица. Нямаме постъпили в реанимация, нямаме интубиране, родиха се от 7 бременни с едноплодна бременност, се родиха 7 живи и здрави деца, които бяха отрицателни за COVID и на първия и на 8-я ден след раждането. Всички жени родиха без осложнения, което е също много важно, защото след 8-я ден си взеха бебетата и си отидаха живи и здрави вкъщи, благодарение на приема на лактера. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz mám takú poslednú otázku. Mňa by zaujímalo, aké sú vaše vízie do budúcna, aké sú vaše plány a či plánujete možno aj preraziť mimo Európy? Основната задача, политика на нашата компания е, разбира се, и разширяване на пазарите, но и продължаване на научните изследвания на този уникален щам Bulgaricus от воден произход. Миналата година, например, ние започнахме едно изследване, изпратихме нашия пробиотик от воден произход на Антарктида с първата българска експедиция и първия български кораб. 20 матроси на кораба, разделени на 2 групи, половината пиеха лактера, половината не пиеха. Те само пътуваха 6 месеца. Затова казвам, почнали сме го миналата година, най-вероятно края на тази година ще обобщим резултатите. И тук по време на това пътуване изследваме въздействието на лактера върху стреса и отново правим имунитет клетъчен и влиянието върху стреса, върху съня и върху депресиите, тъй като тези млади, здрави момчета, всички са здрави, са поставени в много екстремални условия при това пътуване. По отношение на пазарите, тук искам да благодаря на словашките ни партньори, защото те полагат много усилия за утвърждаване имиджа на този щам, уникален щам от воден произход, и работим с тях чудесно, страхотни партньори са, работим вече над 15 години. Продаваме от Европа и в Чехия, Кипър, Гърция, Южна Корея, Съединените щати. Надявам се, че за в бъдеще, водейки заедно ръка за ръка наука и маркетинг, ще популяризираме този уникален щам дар от Господа Bulgaricus от воден произход. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.